Финансовото съотношение цена-оперативен паричен поток показва колко долара плащат инвеститорите за всеки долар от оперативния паричен поток на компанията. Друг начин, по който може да се интерпретира съотношението, е на колко долара пазара оценява всеки долар от оперативния паричен поток на компанията. За да го изчислите, трябва да разделите цената на акцията на оперативния паричен поток на акция. Например, ако цената на акцията е $120, а оперативният паричен поток на акция е $30, съотношението цена-оперативен паричен поток ще бъде 4. Това означава, че инвеститорите плащат по $4 за всеки долар от оперативния паричен поток на компанията, или казано по друг начин, пазарът оценява на $4 всеки долар от оперативния паричен поток на компанията. По-високите стойности на съотношението могат да показват потенциал за по-бързо увеличаване на оперативния паричен поток на компанията. Причината е, че когато инвеститорите очакват компанията да увеличи своя паричен поток по-бързо, започват да купуват акциите, което повишава тяхната цена и съотношението цена-оперативен паричен поток. Възможно е обаче по-високите стойности на съотношението да показват, че акцията е надценена. По-ниските стойности на съотношението могат да показват очаквания за понижаване на оперативния паричен поток на компанията или по-малък потенциал за неговото увеличаване. При тази ситуация, когато инвеститорите очакват понижаване или забавяне в ръста на оперативния паричен поток, започват да продават акциите, което понижава тяхната цена и съотношението цена-оперативен паричен поток. Имайте предвид обаче, възможно е по-ниските стойности на съотношението да показват, че акцията е подценена. Съотношението цена-оперативен паричен поток може да се използва за компании, които към момента не са на печалба, но имат положителен оперативен паричен поток. Също така някои инвеститори предпочитат цена-оперативен паричен поток вместо цена-печалба, тъй като оперативният паричен поток на компанията е по-труден за манипулиране от нейната печалба. При сравняване на съотношението цена-оперативен паричен поток с неговите стойности за предходните години с това на компании конкуренти и медианата за индустрията, ще видите по-добре по какъв начин инвеститорите оценяват всеки долар от оперативния паричен поток на компанията. Оперативният паричен поток на акция показва каква част от оперативния паричен поток на компанията се пада на всяка акция. Оперативният паричен поток на компанията можете да го видите в отчета за паричните потоци, докато броя на акциите в обращение можете да го видите в отчета за приходи и разходи.